Дядо ми е свирил много добре народна музика. Народна музика е свирил много добре. За народна музика, значи, даже на жена ми, баща ми, Бог да го прости, когато вика, дядо ти вика, свирише, когато дядо ти свирише, вика, на моето, защото имаме тук един обичай такъв, нали, зете, когато се бръсне. Като бръсам, жете. Дядо ми също, нали, на жена ми, баща ми, музикант, вика, от тогава, вика, насам, вика, не си спомням дали съм плакал. Не си спомням, вика. Обаче, вика, като свириш, вика, това, това човек, вика, нещо, нещо подобно, вика, като славей. Нещо като славей, вика, нещо интересно, вика, хубав тон, много хубаво нещо. Съжалявам много. Аз съм ходил с дядо му барабанчик. А той е ходил с тега. Той е само... Казваха, малака ще свири. Значи, панери, сватби... За това, че свира с дядо ми. Малакове, аз ходих с тези сборища. Идваха тук, например, който стандаваше целият бургаски окръг с по 20 оркестъра, от по 5 човека. Значи пак бори, тромпети, кларнети и такива работи. И като идваха камионите от ТКС-тата да не взимат тук едната музика, на билниците музиката заминава в еди кое село. На малака музиката заминава на най-голямото село, това беше селото Невестино. Невестино, точно така. Невестино, най-голямото село беше за нас тогава и ни го взима в централното село. И по него разпределение отиваха музикантите, той им казваше малага. Вие ще свирите еди къде, всичко е пазарено, накрая делим парите, кое за колкото е пазарено, си ги вземи. От 76-та година, когато аз се уволних, нали, от казармата, до 90-та година аз не спрях, един ден нямах свободен. Един ден. Тук беше пълно с коли, постоянно. Тук само постоянно е коли. И даже нямах време да се прибирам в къща. Имаше тефтери записано на всеки дата за кога. Къде, кога има? И когато спрях вече 90-та година, до 92-та, аз не свирих. И викам, не ми се свири повече. Просто нямам желание. И се отказвам, но просто сега викам, нямам... Нямам тая тръпка вече. Отворих се тук едно барче долу, приятели, колеги, който минава тука. Всички казват, викам, малака тука ли? Да, вика тука. Влизат вътре в барчето, пият по едно кафенце и говоря, вика, какво става, вика, ти се загуби направо. Ами вика, момчета, все още не ми се свири. Обаче, човека, който мога да му благодаря, нали, това е Петко Радев, ми се обажда един ден. Аз викам, всъщност той ми се обажда и казва, ела, вика, в Стамболово, вика, Хасковско, искам, вика, да поговоря малко с тебе. И аз минавам и вземам мати, вика, мари, дотиваме, дотиваме. И той ми казва, а ти кой си, вика? Ти знаеш ли кой си? Викам, не знам, обикновен човек. Не стоят така нещата, вика, младен. Искам, значи от утре или от кога, искам да чуя, че ти просто почваш да свириш. Викам, ми се свири, бе. Не може така. Не може така. Не може такъв музикант като тебе, значи, изобщо да изчезне, значи, вика, говор без картина. Не може така. Именно, обиколиха там хората, любители, приятели. 4 часа интервю съм дал. 4 часа по часовник. И направо ме побъркаха там. И хората викат, не, искаме ти да си между нас, да свириш. Ние сме свикнали да те виждаме, да те гледаме как свириш. Аз тогава вече ми дойде, викам пак тръпката, викам, я да си взема аз кларнечето и да си почвам аз пак да се свире. И ма 2 години много трудно можеш да се възстановиш. 2 години да не... Да кажа, жена ми вика, ти знаеш къде е инструментът? Викам, не го знам къде, Боже Господ. Не може така. Значи тогава, онова време беше такова, да можеш да спечелиш, не, да спечелиш име. Нали, да се бориш за име, аз с тази цел тръгнах. Не го крия. Викам, ще има битка, обаче аз трябва да спечеля. Трябва да тръгна много яко. Чувствам се, значи мога да свиря така, мога да свиря така, значи добре съм. Мога да воювам. И почнах да свиря аз тога, за първи път, кой ще виждам? Бой да е прости, Недалка Керанова. Викам, с кой съм аз тука? Боже Господи, викам. Обаче, седих аз така от баща ми малко,
такъв стил. Имам се го. Ай, вътре. А като почна така, Каража до Марасанке, песента, като ремна тая жена, викам, леле, как се правил свиртокасе? Чудна работа, интересно. Баче аз чувам тя какво пее, аз не е също мелодийката така. Ама бъгна така, това момченце вика, тя и други работи говори, защото тя беше малко, малко цапната беше в устата. Не пукаше. И тя вика, поканяме на една сватба. Пловдив, ще дойдеш, вика моето момче, викам, добре, ще дойде, няма проблем, аз тръгвам вече, много здраво тръгвам. И почнах вече да се запознавам с хубави музиканти. И после вече, нали, 74-та година, 75-та година, тогава вече чувам за Ибрям. Нали, той тогава излезе, тогава вече почна да нашумява така името му. И мина се малко време, че аз вълнах 76-та, 77-та концерт имаме в Сливен. Аз съм с Сибър Лолов вече, пътувам с Сибър Лолов. Правя концерти. Обаче той беше женен за една софиянка, звезда. И тя всъщност ме познава много добре и ме знае как мога да свиря аз. Защото съм свирил много в София. Тя му разправила. Страшен е, много е добър. И Брям, вика, кой е малък? Викам, аз съм. Вика, може ли за малко? Викам, може. И викам, отзад, така, ма това е истински случай. Викам, е тук отзад, вика, само да ми духнеш, вика, малко клемета, вика, само да пробваш, вика. Викам, добре, няма проблем. И аз му духна малко, да, вика, благодаря, добре, супер. Ясно, вика. Значи, не съм излагали. Викам, ти си Ибрям, да, Ибрям, тогава се запознавам с Ибрям. Почнавам да свирям и сватби вече. Аз вече, нали, името ми така нашумя вече в Пловдив. Пловдив, нали, Хармали, Хасково. Нали, любителите си имат много добра информация. Значи, къде и кога става пазар? Кой час? Къде? Значи в Пловдив четвъртък. Къде? Това се остана в Пловдив четвъртък пазара. И все още в четвъртък. Значи в Стара Загора в събота. В Стара Загора за събота за музиканти. И то се остана така, както се беше. Значи както помня аз вече колко 26-27 години. Мен народа ме направи музикант. Не аз. Разбираш. Точно. Не аз, защото това са 200-300 човека вътре в палатката. Значи он идва и ми казва на мене, свири ми едно румънско. Значи сега, ако не го знам, аз следващия път съм готов. Другия идва и ми казва, свири ми едно сръбско. Ако не го знам, аз съм готов. Так, значи отиваш в Северна България, трябва да свириш влашко. Да. Отиваш в Южна България, трябва да свириш това. Отиваш в Тракията, Тракия трябва да свириш. Отиваш в Бургас, трябва да свириш странджата. Значи всеки си иска своята музика. Значи аз не искам да свиря една музика, която се състои само от две неща. Една тема, един тъксъм и край, нищо повече. Значи няма никакво развитие. Няма развитие. А докато народната музика, значи свиря едно коляно, аз правя 99 работи. 99 форшлика правя. Пред добрите музиканти, нали, предвид, нали, Петър Алчев, значи Георги Янев, защото много често се свирим заедно. Значи правим и някаква сглобка там. И някаква темичка и хорца, така, които знаем, стари хорца, нали, нещо ново, какво, ако е направено, нали, да се събираме така, да ги свирим. И после вече всичко почва импровизация, така, който почне, както почне, други кара, така след него, синхрон има, няма проблеми, защото тези хора чакат, просто. Сега като отиваме в Дългопол, това са над 1000 човека. Те хора не идват толкова заради, нали, заради булката или за това, но те идват повечето да слушат, нали, музиката. Важното е как ще се представим там, нали? Защото, нали, Брям, Малак, Петър Арче, Георги Янев и така нататък са добри музиканти, хубави певици, Мати Добрев, нали? И чакат сега нещо да се направи. И получава се нещо. Mm-hmm.
Gelen